Господин Шопов, кажете ни, защо сте тук? Да изразя протеста си срещу политиката на правителството и на парламента. От какво сте недоволен? Най-вече от разрешението на Украина да внася безпроблемно селскостопанска продукция в България. Ние не сме на един и същи пазар с тях, тъй че откъде на къде ще се ползват с преференции. Не мога да разбера. Но са членове на Евросъюза, по различен начин произвеждат, се ползват с преференции. Против са, категорично. А кажете ни, как се чувствате след като бяхте наречени терористи? По-обидно, това не знам дали може да бъде. Още малко ме изкараха престъпници. Аз не мога да възприема, че едно цяло съсловие, семействата ни, работниците, всички ни, които сме заети с производство на хляб и зърнени продукти, и не само, сме терористи. Как? Не знам, това е, този човек просто трябва да се поводи оставка. Това е недопустимо. До къде сте готов да стигнете в... До край. До край. До край. Наистина до край. До гражданско ни. И неподчинение до... Умираме, разбирате. Ми просто умираме. Колко земя обработвате в община Генерал Тошев? 900 декара. Тази стопанска година как ви се отрази? Какво се случи? На пълна загуба сме. Царевицата и Слънчогледа сме на нула. Пшеницата около 550 кг добив. Ако не фалираме, ще е цяло чудо. Благодаря ви. За нищо.